Радвам се да видя толкова пълна зала. Очаквах да има интерес, но чак толкова е прекрасно. Всички знаете, че на 30 май ние отворихме покана за кандидатстване, т.е. две покани за кандидатстване, които подробно ще чуете в хода на днешния ден. Това е първата ни среща и такива ще проведем в различни градове в България, за да може, защото Пловдив ще бъде културна столица на Европа, българската културна столица на Европа. Така че ще проведем и в други градове такива срещи. Освен това, на 7, 14 и 28 този месец от 10 часа в фундация, офис на фундацията. Юли месец. Да, последния ден от юни, така че юли месец, естествено. Ще проведем, ще имате възможност отново който има въпроси да дойде и да попита конкретно специалисти в отделните области. Надявам се имате достатъчно въпроси и ние сме готови да се отговорите, доколкото може. И сега давам думата на Гина Кавиджан, за да започнем представянето на тези отворени покани днес. Благодаря ви, че сте тук. Здравейте! Аз ще се изправя и ще ползвам този микрофон, за да ви виждам по-добре. Благодаря ви, че сте тук. Благодаря на тези, които се регистрираха. В почивката моля и останалите да го направят, за да може да получавате обратна информация от нас. 7, 14 и 28 са датите за консултации в фундацията. 10 часа е стартовия час. Ще бъде в началото без предварителен график, защото до тогава, а и вече доста 30 дни вървят възможността да изпращате вашите въпроси писмено и да получавате отговорите им. Извън тези, които са вече публикувани в сайта, тъй като такива има достатъчно и много. Когато отваряме покани и вие сте тук, означава, че ние успяваме да направим този баланс на изхода, който в момента в европейското семейство е така тревожен. Тоест, когато има дискомфорт на една държава да иска да намери друг вариант, не в заедност, благодаря ви, че сме тук, за да намерим начин да вървим заедно и този баланс да е смислен. Инструментариума, с който можем да направим тази заедност, всъщност са тези отворени покани и документите по тях. Инструментариум върви обикновено с една прекрасна сгъната на много със ситен шрифт, преведена инструкция как да работим с инструментариума. Ние сме тук, за да можем да прочетем заедно с вас там, където не е ясно, там, където имате необходимост да видим повече, за да не е с малък шрифт, защото опътванията, както знаем, се четат само когато не сглобим правилно първия път самички нещата. В нашето дигитално време, в което така услужливо всичките ни сетива са свикнали да скролват, да четат и възприемат дигитална информация, в нашия уебсайт е предоставена възможността да се видят отворените покани. Със сигурност една голяма част от вас вече са имали възможност да видят в сайта ни къде стоят тези покани, какво и как са разпределени. Независимо от това, ще обърна внимание, че те са две и че всяка от тях има принципа да разпредели информацията си по няколко канала. Първият канал, и сега ще отворя самия сайт, за да ви е по-удобно. Първият канал, който дава информация, това е с възможността да изберете дали желаете да видите отворена покана за нови проекти или такава, която е насочена към разработване на проектите по апликационна книга. След което, когато сте вътре в тези съответни две полета, започва удоволствието да се запознаете с детайлите. Детайлите са разпределени удобно, с много информация в тях. Тя е важна. И удобството да я виждате директно на екран дава тази пряка комуникация, след което този първи етап, като е преминал и сте се запознали с всичко това, следва информацията, която е предоставена с формуляри и опътвания, които за ваше удобство са фигурирани в zip файлове и вътре са направени по този начин, че да може вие да знаете на кой етап кое ви е необходимо. Това означава, че когато достигнете до документите, имате възможност да изберете
версия кандидатстване, което е първата, която ви е необходима, когато започнете реалната подготовка за кодиране на документи. Тя не е достатъчна, защото за да желаете да се включите в нещо, трябва да знаете и останалите условия, затова имате възможност да погледнете сключване на договори и отчети. Всички тези папки, в момента в който ги отворите, ще ви дадат възможност да достигнете до zip файловете, които са описани, мисля, достатъчно лесно. Ако има въпроси, защото видяхме, получихме и такива, сме на разположение и чисто технически да отговорим как да отворите даден файл. След тази серия, този етап на документалност, идват указанията за бенефициента, методиката за оценка, за които ще получим информация и от колегите ни, и онова, което е удобство и необходимост да се запознаете, ако досега не сте, с апликационната книга на Пловдив. Като цяло, за да се гмурнете в цялата тази подредена и важна информация, която сме подбрали, за вас има единствено смисъл да го направите, ако вашия проект е мечтания проект. И ако това до някъде звучи емоционално утопично, всъщност това е основният смисъл, защото кой може да участва? Този, който иска да участва, без да е задължително да е толкова цветен или с наднормено тегло, като избраните тук и аз като говорящ, но принципът е да всеки от нас, вие и ние, защото сме партньори, а не две различни страни, да е решил своето място в Европейска столица на културата. Това място да му е цел, да се чувства удобно и комфортно в нея и в това място и да знае, че е част от общата картина. Защото това цветно петно, тази енергия е именно това, да сме заедно в извеждането на града ни и на държавата ни. Отворените покани извън тази цветна емоция всъщност се отнасят за всички физически и юридически лица, които са било то от България или от страната, от чужбина, като там имаме, зачитам, търговски и граждански дружества, кооперации, неправителствени организации, общински и държавни институции и всички пълнолетни физически лица, които са регистрирани по БУЛСТАТ, което означава, че всеки има право, а ако не е регистриран, той трябва да не бъде водещ партньор по БУЛСТАТ, а просто да бъде художник, изпълнител, артист, но да бъде част от проект на друг, който е водещ и е по всяка от институционалните изисквания. Да. Сега възможността да не участват, има много хора, това е като списъка с противопоказания от дадено лекарство, нали, когато не можеш, ако си осъден да кандидатстваш, не може, ако се намираш в неизпълнение на някакъв друг договор, който имаш с община Пловдив или държавата, или ако си в трудови взаимоотношения с Фондация Пловдив 2019. Иначе, допустимо е да участват една и съща организация или лице в повече от един проект. Това е част от условията, няма ограничение за това. Допустимо е в едно партньорство да има повече проекти, но фондацията не допуска дублиране на дейности. Една и съща дейност не може да бъде дублирана в повече от един проект, т.е. нямаме дублиране на дейности. Проектите и събитията, които са подкрепени от културния календар на община Пловдив, нямат право да кандидатстват за финансиране и при подготовката на проекта и планирането е необходимо да се съобразявате и да имате предвид графика, който е посочен в апликационната книга. Чух въпроса ви, защо не може една и съща дейност, защото е дублиране на дейности. Ако за една и съща дейност вие получавате субсидия от едно институционално ниво, фондацията не припознава тази същата дейност като ново. Иначе целите, които трябва да имаме предвид, тук сме ги нарекли цели на Фондация Пловдив 2019, но това всъщност не са самоцелни цели на институция, която представлява и иска да. Това сме ние, като представители на Европейска столица на културата и целта ни обща е
да подготвим Пловдив за Европейска столица на културата. И това не е еднократен акт, който е свършил с печелването на титлата, както всеки път го казваме. Този процес е абсолютно активен. Той зависи от нас и без да влагаме ирония, и без да влагаме едностранчивост, и без да искаме това да е шаблон, тази заедност е това, което има смисъл. Популяризирането на града ни като културно ядро и като туристическо ядро, но не само на града ни, проектите не са задължително обвързани единствено и само с локалност на наше местно ниво. Това е национален проект. В такъв... да, ако обичаш. Така и тук с... Да. По-бавничко. Да. Значи казахме за приобщаването, за подготовката. Установяването на дългосрочните партньорства е едно от нещата. Може би с много от вас, когато се срещаме и в други презентации, когато сме имали индивидуалните си срещи, това се е извело достатъчно на важно ниво. Сътрудничеството на местно, пловдивско, национално и европейско ниво е изключително важно и когато то е разпределено във времето, с адекватно планиране на проектите ви в годините до 2019 и след това, това е устойчивостта на партньорствата, за което говорим, и насърчаването на взаимоотношенията между институции и творци е това, което ще е едно от нещата, които имат приоритет, когато се оценяват проектите. Участието на гражданите в културния живот, то е ясно, защото сме казали още в началото, когато започна споделянето какво е това културна столица, Европейска културна столица, това беше град и граждани. Имаме възможността да се подпомогне развитието на културните и творческите институции, да се правят тези мрежи, да се поддържа международния диалог и обмен, преосмислянето и трансформацията на града, като тук, може би, ако вече имате по-детайлна представа от програмата на Пловдив, ще видите тези ключови няколко думи, които изкачат, които са и платформите в програмата на Пловдив 2019. И когато говорим за трансформиране чрез инструментариума на културата, това е изкуството, това е което имаме предвид. Когато казваме за премахването на границите между социалните, етническите и малцинствените групи, това е другата ни посока. Тоест, предполагам, че вече съвсем и не случайно сме подбрали този тип на представяне в кръговостта, за да чисто визуално да ви напомнят това, което е презентирало Пловдив като програма. Изграждането на капацитет и обучение е нещо, което, както казах, като продължителен период е валидно и за нас като организация и е възможно да бъде заложено във вашите проекти. Свободният достъп до култура, продукция, максимално широка аудитория, това са етапи, които са описани, т.е. тези цели, които извеждаме тук, вие бихте могли да ги намерите и описани, бихте могли да си ги запишете и като ключови думи, но така или иначе ги има. Възможността да се привлекат към проектите ви допълнителни спонсорски интереси и едно много важно нещо, което мисля, че всяка презентираща от тук нататък тема ще засяга. Включването в Европейска столица на културата не е задължително да бъде единствено и само чрез финансови средства. Това може да звучи по някакъв начин дискомфортно за някого, но нивата на обвързване с програмата, с посланието са многостепенни и за критериите, които вървят... Светлана, може би... Здравейте, добре дошли от мен. Благодаря на Гина за това въведение. Тя наистина преразказва основните цели на фондацията, целите на програмата на инициативата Пловдив в Европейска столица на културата, но крайна сметка и дългосрочните цели, които преследваме заедно въобще за града си. Сега ще ви разкажа следващата точка. Наистина пак повтарям и аз след Гина, че цялата тази информация е налична. Тя е част от текстовете на двете отворени покани. Тя е абсолютно идентична и за двете отворени покани. И двете отворени покани споделят същите цели. Те споделят и същите критерии, които преследваме, критериите на база на които ще бъдат оценявани проектните предложения. Методиката за оценка е една и съща и за двете покани. И за проектите от апликационна книга, и за новите проекти.
въпреки че можем и методиката за оценка, и самите критерии в текстовете на отворените покани, и в документацията, която ви съпътства, все пак бих искала малко повече да ви разкажа за тях сега тук. Критериите общо за оценка са 10 на брой. Подредени са, така да се каже, в иерархичен ред, т.е. може да се ориентирате от първо до 10 число, кое е по-важно за нас, кое е по-много важно за нас, кое е и така следва от 1 до 10. Максималният брой точки, които са посочени в методиката за оценка към двете отворени покани е 50. Това е максималният брой, който един проект може да събере. Но има и минимален брой, т.е. един проект не може да премине въобще към обсъждане от страна на журито, ако не е събрал още на първи етап на точкуването поне 25 точки по тази методика за оценка. И така, критериите, които ще може да видите и зад гърба ми на слайда, най-общо са първо съответствие на проекта с идейната концепция, заложена в програмата на Европейска столица на културата. Тук говорим за идейна концепция. Сега за проектите от апликационната книга е много важно да се спазни идейната концепция, които са по проекти там и заложените цели, които те преследват. Важно е нашата рамка да бъде съобразена с тях. За новите проекти говорим като цяло генерално за концепцията на цялостната програма на Пловдив като Европейска столица на културата. Вие сте чували за 4-те програмни платформи, чували сте базисно за целите, които те преследват. Въпросът е, че дори да имате нови идеи, нови проекти, хубаво е все пак да се върнете още веднъж към тези цели и да ги сверите с тях. Те предлагат много богат спектър за включване, основните философии, така да се каже, философски рамки. После ще се върна на... Ще избързам за този слайд. Много избързам. Основните философски и концептуални рамки на тези платформи са дадени също и в текста на отворените покани за нови проекти. Но първият критерий, основният с важност за нас е доколко все пак проектната идея е релевантна на концепцията на Пловдив за Европейска столица на културата, защото има една предварителна концепция. Имаме тези цели, които да има спомена. Искаме да ги спазим и да се съобразим максимално коректно с тях до края и самата реализация на проекта. Всеки критерий е разбит на подточки, на булети. За ваше обяснение, аз няма да ви чета сега, защото може да ги намерите в сайта ни. И на базата на тези подточки може да се ориентирате вече по-подробно какво съдържа този критерий. Може да изберете една-две от тях, 3 или пък да припознаете проекта си в тях, не е задължително да покриете всички, но те просто дават по-допълнителен и подробен ориентир за това как, на каква база проектът ще бъде обсъждан след това и ще бъде оценяван. Вторият критерий е обогатяване на културния живот на града с нови събития и съдържания или обвързване на културното наследство с съвременността. И двете неща имат пряко отношение към наследството, което Европейската столица на културата ще остави да се говори в подточките към този критерий за новаторски концепции и подходи. Говори се също за оживяване на културно наследство. Говори се също и за създаване на традиционни събития. Т.е. събития, които няма да се случат еднократно само през 2019 година, но ще продължат да съществуват и така са заложени като замисъл по-устойчив, продължат да съществуват и след това. Третият критерий, завършен подготвителен етап на проекта, ясни участници, локации и график. Той и заявява, че ние всъщност търсим проектите вече развити тук. Не става дума, тези отворени покани не са за идеи. Идеите са в книгата, идеите, предложения са изброени в книгата, идеи са се давали и са се обсъждали в процеса на кандидатстване на града. Микса от тези идеи е влязъл по един или по друг начин в апликационната книга, с която града е спечелил титлата Европейска столица на културата. Тук търсим вече проекти с много ясна визия за последователност на дейностите за тяхната реализация, както и партньори, които отговорно да се застанат зад реализацията с професионалния си опит, с контактите си, с своите възможности. Иновативни подходи и практики, ползване на дигитални съвременни технологии.
Това е четвъртия критерий по двете отворени покани, четвъртия критерий по методиката за оценка. Това не значи, разбира се, непременно, че абсолютно всички сега в клубом трябва да се заемете, да снимате видео, да правите инсталации, да работите с такъв тип медии. В никакъв случай. Тук става дума просто при възможност да предвидите, примерно, такъв тип комуникация за вашите дейности, активности или да включите такива хора, които се занимават от други сектори, които се занимават с такъв тип медии и активности. Също и да се опитате да откриете и този дигитален свят като някаква вид форма, някаква форма на публичност за вашето творчество и за вашите проекти. Писали сме тук на едно място, че наличието на уебсайт се счита за базисна необходимост и не се оценява. За много хора дигиталното измерение се изчерпва с това да правят сайт на институцията си. Ще се опитаме, ще намерим начин, тъй като разбрах, че това е голям проблем за много институции в Пловдив и не само в Пловдив, да намерят финансиране, за да се създадат вебсайт. Ще се опитаме да потърсим начин да подпомогнем в тази посока институциите. Но тук специално кандидатстване с проекти за програмата на Европейската столица. Това, че на институция на вебсайт или няма да е водещо при оценяването. За нас това е нещо, което трябва базисно да го има. За дигитални подходи и медии тук приемаме малко по-високо ниво на комуникация в този свят. Европейското измерение е най-ключов критерий и най-абстрактен за всички вас. Затова тук сме се постарали в 6 подточки да обясним горе-долу какво то се състои. Казвам горе-долу, защото мисля, че то ще бъде все повече и повече обект на данни, не само тук на местно ниво, и по принцип на европейско ниво. Вие виждате, че средата много активна и динамично се мени, особено съдейки по новините от последно време. Така че европейското измерение ще придобива, така да кажа, ново измерение все повече за бъдеще. Но тук сме се постарали да дадем един максимално ясен ориентир за вас какво се преследва на европейско измерение, защото не искаме да спекулираме, че европейското измерение е единствено и само наличието на международни партньорства. Не се изчерпва само с това. Тук става дума въобще за подходи, които са на една по-широка основа, за подходи, които променят някакси възприятията на света, възприятията на хората към света около тях, дават възможност за по-сериозно самочувствие на хората, с които вие работите, на публиките, към които сте се ориентирали, за тяхното израстване, така се каже, озряване, за един много по-широк контекст от локалния. Това е, така, да кажем, по-дълбока философия на така нареченото европейско измерение, но тя също присъства в нашите дискусии, умове, цели, така че вашите проекти ще бъдат разглеждани и обсъждани и от тази перспектива, от тази гледна точка. Не само от това дали имате или нямате един чуждестранен участник в проекта си. Това е на най-повърхностната основа на европейското измерение. Шестия критерий е работа с други организации от партньорската мрежа на Общинска фондация Пловдив 2019 или привличане на нови партньори. Много от вас вече са в мрежа с много от организациите, които са подкрепили града в неговия етап на кандидатстване за титлата, така че познават партньорските организации от партньорската мрежа на Европейска столица на културата. Крайна сметка, бидейки пловдивски организации, защото тук повечето са такива, вие сте партньорската мрежа на Фондация Пловдив 2019. Ние търсим във ваше лице вече по-активно, да кажем, дори самишленичество, на малко по-високо ниво на партньорството. Но всеки един допълнителен участник, който успеете да привлечете, ако успеете да закрепите взаимоотношенията си за бъдеще, така че да продължавате да произвеждате, да правите проекти, събития за града и след 2019 година, това е в плюс за оценката на проекта ви, а и за вас самите оттам нататък като развитие. Включване на граждани в реализацията на проекта и работа с доброволци. Това е седми критерий по нашата методика за оценка, но всъщност той е и еквивалента на така наречен критерий град и граждани, който е много ключов и съществен за инициативата Европейска столица на културата. Подточките на този критерий са абсолютно различни.
тук включване на широк кръг от общности, нови публики, децентрализация, работа с конкретни маргинализирани общности, работа с доброволци, работа с хора в неравностойно положение. Те не се изключват едни и други тези подточки на критерия и подкритерии на критерия, но все пак те са сложени тук, за да могат да отключат и на вашето мислене върху проекта ви в посока публики, в посока доброволчество, в посока на това как може тези неща да се стимулират и да организирате дейностите си, че да стане ясно, че вие сте имали предварителна мисъл и за тези публики още от самото начало на концептуализиране на проектното ви предложение. Ясна и обоснована комуникационна стратегия. Сега в формуляра за участие, който ще отворим след малко, за да разгледаме заедно, има едни лимитирани обеми на текст, които сме сложили. До 1000 знака, до 600 знака. Не знам дали ви е направило впечатление или сте гледали предварително тези формуляри за участие. И там комуникационната стратегия на проекта, например, е лимитирана до 1000 знака. Това сме го направили съвсем умишлено, защото този формуляр за нас ще е първи основен ориентир за проекта ви. След това сме ви дали възможност да сложите малко по-подробно описание на вашия проект, така както вие решите да се разгърнете вече, за да може да ни убедите съвсем в идеята си и да кажете да, супер, тук съм го описал в 2 изречения, обаче всъщност проектът ми се състои в това и в това и в това. В това разширено описание може да сложите и разширено описание на комуникационната си стратегия. Тоест, идеята ви за това как ще комуникирате проекта си пред медии, пред публики, пред хората навън, в чужбина, дигитално и така нататък, може да се включи като част от подробното описание на проекта ви. Не е нужно цялата комуникационна стратегия, която, както се вижда тук, е критерий за оценка, да бъде заключена само в тези 1000 знака, които са в формуляра за участие. Това много държа да ви предупредя предварително, за да не се ограничавате и да няма обърквания и недоразумения по този повод. Комуникацията на проекта и насочването към публика и работата с конкретните целеви групи публики са съществена част от проекта като цяло, интегрална част. Затова ние не искаме в подробното описание на проекта да видим само една концепция. Аз искам да направя един фестивал, който да има 3 сцени и така нататък. Искаме да видим и това как този фестивал ще стигне до своите публики, които са много ясно вече обмислени предварително. Организационен капацитет на организацията и доказан предишен опит. Това е 9-тия предпоследен критерий. Пак, както казвам, за нас е важно да имаме в ваше лице партньори, които са готови да поемат отговорността за реализацията на проекта. Затова е много важен все пак и опита, който имате до този момент в такава реализация. 10-тия последен критерий, това е обезпечаване на съфинансиране по проекта, включително и не финансово. Условието по двете отворени покани е минимално 30% съфинансиране по проектите, т.е. от целия бюджет на проекта, едни 30% се очаква да бъдат осигурени от съответния партньор, който кандидатства, като и в двете отворени покани е разписано, че това съфинансиране може да бъде нефинансово. Тоест, това могат да бъдат вашите пространства, вашия труд, труда на вашите доброволци, ваши бартери, така наречени, договорени с различни партньори, безплатна реклама, която сте договорили с някой, всичко, което считате, че в смисъл в указанията за бенефициента с малко по-подробно разписани измеренията на това не финансово участие, но всичко, с което вие лично допринасяте като организация и лично допринасяте за изпълнението на този проект. Това са 30% от общия му бюджет. Колегите са се постарали доста
подробно, може би прекалено подробно, да дадат указания как този не е финансов, как това собствено участие може да бъде отчитано в последствие, освен това какво включва то, какво изключва то, така че това нещо може да се намери в указанията в документите, но освен това може да бъде и обговорено с нас в тези дни за консултации, които обявяваме. Сега даваме датите за юли месец, ще дадем такива и за август, и за септември и така всеки месец, през което време ще може в фондацията да се правят такива персонални консултации. Това са най-общо критериите за оценка, критериите, по които ще се разглеждат проектите. И това целите, критериите, които преследват, това са общите неща между двете отворени покани. Различните неща между двете, това, което ги различава, са първо сроковете. Някои от вас може би са обърнали внимание. За нови проекти сме дали 3 крайни срока: 10 юли, 10 октомври и 10 декември, съответно 3 сесии на журито, които ще бъдат специално за разглеждане на нови проекти. За проектите от апликационна книга срокът е самия крайен срок на двете отворени покани 10 декември. Тоест тези проекти ние ги приемаме постоянно в фондацията, без да се съобразяваме с конкретни дедлайни. Журито ще разглежда постъпилите предложения в предходния месец. Тоест в началото до средата на всеки месец журито разглежда постъпилите предложения до 30 число на предходния месец. Днес сме 30 юни, поканите са отворени от един месец, все още нямаме проектни предложения постъпили в фондацията, но имаме пък доста интензивни консултации с партньорски организации, с потенциални кандидати, за да може те да се ориентират в условията за участие. Не сме очаквали, че за един месец ще завалят проекти, въпреки че тези отворени покани се чакат от много време от всички, но пък... Заваляха въпроси и отговори. Заваляха въпроси и отговори най-вече, но за това пък се постарахме да дадем максимално дълъг срок, за да може да се ориентират хората, за да могат да реагират. Другата разлика между двете отворени покани, за която стана дума вече, това е от едната отворена покана е по-тясно обвързана с апликационната книга на Пловдив и с това, което е разписано по нея, идейните предложения и концепции, които са включени в нея. Другата покана е обвързана главно с основните концепции на нейните програмни платформи, така както те са описани и накратко и за улеснение и в текстовете на двете отворени покани. Тъй като установихме, че много хора не могат да открият или не познават апликационната книга на Пловдив, се постарахме да я прекачим отново и под двете отворени покани. Необходими документи за кандидатстване. Списъка ще го намерите също в текстовете на отворените покани. Много от вас вече са го видели, но все пак ще минем по него сега още веднъж заедно, за да може да се ориентираме. Първият документ е попълнения формуляр, който вече споменах. Сега ще го отворим, ще влезем заедно в него да видим какво има там. Формулярът е разделен на 4 части. Информация за организацията, информация за проекта, график и етапи на дейностите. В първата част информация за организацията попълвате най-общо за вашата организация. В случай, че сте физическо лице, регистрирано по БУЛСТАТ, попълвате собствените си данни. Професионален опит, дейност и капацитет на организацията. Тук сме оставили без ограничение и лимит на обема на текста, за да може да дадем възможност за по-обстойно представяне на самата организация, но все пак добре би било да се спази някакъв, така да се каже, формат на по-служебно изписване, т.е. с булети, с тирета, с изброяване, с години, да не е в есеистичен стил текста на представяне на организацията, тъй като това обикновено затормозява четенето, забавя процеса, а освен това ще ви затрудни вас и при превода. Освен това имаме и автобиография на екипа и организациите. Да, което ще даде допълнителна информация за вас. Така че е добре тук в по-строен ред, учредена или кога си, всекакъв си статут, организацията, толкова и толкова събития реализирани в този период, работа с такива организации. Най-общо
служебна информация за организацията. Във втората част на формуляра следва информацията за проекта с наименование, с името на човека от ваша страна, който ще координира проекта, съответно, който ще бъде във връзка с проектния менеджер от страна на Пловдив 2019. Неговите имена и контакти. Не е задължително координатора на проекта да е същото лице като МОЛа на организацията, като материално отговорното лице. Вие може да си назначите човек от вашия екип, който ще координира специално този проект. Направление. В коя програмна платформа и или клъстър попада проектът? Този отговор е лесен за проектите по апликационната книга на Пловдив за Европейска столица на културата. По-труден е той за новите проекти. Тук вече оставяме във ваши ръце да се припознаете в някои от програмните платформи, поне. Те са много широки като рамка, предлагат много възможности, но за нас това ще е индикация, че сте ги прочели, че сте се запознали с тях, че имате идея и т.е. че все пак подкрепяте концептуално тази програма. Ако вие успеете да се препознаете в направление, за нас това ще е положителна индикация. Не казвам, че е нещо задължително, фундаментално, ключово, което ще повлияе по някакъв начин на оценката на проекта ви. Не. Просто сме го сложили съвсем умишлено тук, защото, както казвам, имаме една предварителна концепция. За нас книгата е важна. Важно е също все пак максимално да се придържаме към нея до 2019 и след това. Описание на проекта до 1000 знака. Тук вече идва трудното. Да се опише проектната ви идея в толкова ограничен обем от текст. Но считаме и даже сме убедени, че ако човек не може да опише това, което иска да направи в 3 изречения, значи не знае какво иска да направи. И за нас това е много важно. Ако имате повече какво искате да кажете от 1000 знака, имате възможност да предоставите подробно описание на проекта допълнително. Но за нас тези 1000 знака ще са изключително важни. Тук как е описан, разписан проекта в толкова кратък текст. Локация, това са местата, където се очаква да се случат дейностите по проекта, там за където той е предвиден, където са договорени сцени и така нещо, което се предполага, че вие имате яснота за него предварително. Как проектът ще допринесе за осъществяването на целите на Общинска фондация Пловдив 2019? Тази част ви отпраща към целите, за които говореше Гина. Добре е да се свържете с тях в обосновката си и да следвате тях. Това е най-лесното, което може да направите. Предвидените партньорски взаимодействия до 600 знака. Отново в служебен вид, просто избройте партньорите си, които възнамерявате да въвлечете. Не е нужно да се впускаме пак в есета. Възможност за привличане и участие на граждани и работа с стажанти и доброволци до 600 знака. Също, ако имате по-подробна визия и идея за въвличането на граждани, може да включите към подробното описание на проекта. Но тук се иска в много синтезиран вид да я представите така, че да е ясно и грабващо още на първо четене. Публиките и целевите групи, нещо, което споменах при критериите за оценка, в смисъл формуляра отговаря, както може да се ориентирате огледално почти на критериите за оценка. Как планирате да популяризирате проекта? Това също го споменах по време на говоренето за критериите. Т.е. може тук до 1000 знака да опишете на общо комуникационната стратегия, после да в подробното описание да я развиете повече. Очаквани резултати. За нас е важно все пак да имате визия какво се случва след този проект, не самоцелно да се организира той като събитие. Устойчивост на проекта, тук вече се слага дали се очаква той да бъде ежегоден, дали ще продължи след 2019 година, как ще продължи или какви пък ще са неговите приноси върху потенциалното развитие на капацитет и развитие на публики в града и в държавата. Графики и етапи на дейностите. Тук е сложена една много проста табличка, която да даде, с която да попълните общо, първоначално, така как проекта ви ще се развива, тъй като и двете отворени покани са насочени към дългосрочни проекти най-вече.
проекти, които са до 2019, за 2019, след 2019, е хубаво, нали, в тази график и етапи на дейностите да разясните кое след кое следва, как ги предвиждате като случване. Този график на дейностите, макар да изглежда така невзрачно тук, е изключително важен за бъдещата ни съвместна партньорска работа, защото на базата на графика и на етапите, които вие развиете, ще ви бъде изплащана и финансирането от Фондация Пловдив 2019. Договорите са направени така, че финансирането идва на етапи. При междинни отчети на етапи, после колегите ще разяснат подробно за начина на финансиране, но вие по принцип определяте на какви етапи ще получавате финансирането от Пловдив 2019. На всеки следващ етап от проекта вие предоставяте междинен отчет за извършената, за приключване на съответната дейност и съответно получавате следващата порция от финансирането, което сте задали, което сте поискали. Тук имате този елементарен прост график на дейностите. При одобряване на проекта ви и при сключване на договор ще е необходимо да предоставите един по-подробен график на дейностите вече, който ще е по-важен за самия договор и за самия етап на финансиране, за който ще ви разкажат колегите след малко. Ще минем и през останалите документи, които са необходими за кандидатстване. Освен формуляра, през който минахме сега, бюджета, през който след малко ще видим. Ще е необходимо подробно описание на проекта, което тук е разписано. Декларация на кандидата, тя се попълва по образец, който сме предоставили в пакета от документите. Изключително просто нещо за попълване. За кандидатите юридически лица удостоверение за актуално състояние и извлечение от търговски регистър. Това е важно условие, което по закон се изисква. Няма как да избегнем. Декларация по статута за ДДС, за данък добавена стойност. Там има един елемент, тъй като разходваме публични средства за възстановим и невъзстановим данък добавена стойност, който ще ви разяснят колегите финансисти. Също има образец готов за тази декларация. Декларация за партньорство, която изяснява още на етап кандидатстване какви са вашите партньорства и подробна информация за всеки от партньорите по проекта. За нас е важно да знаем все пак кои са другите организации, които влизат в програмата, освен за вас самите. Технически спецификации по образец, ако това е необходимо. Техническа спецификация се изисква, ако част от проекта ви е за купуване на определен вид техника. Било то осветление, било то камери, било то прожектори, проектори и друг тип техника. Е важно още на ниво кандидатстване да има фиксирана техническа спецификация, т.е. параметрите, на които тази техника би трябвало да отговаря и след закупуването. Това се изисква след това и на ниво отчет. Писма за подкрепа, потвърждение и участие. Това са и препоръки, които бихте могли да предоставите. Биографии на екипа и участници и визуални материали. Това вече по ваше усмотрение. Всички документи, които са отбелязани с звездичка, са задължителни. Съответно, като задължителни, да трябва да бъдат преведени на английски език, тъй като журито ни ще е международно. И за да могат те да го четат, е добре да ги имаме и на английски език, задължителните документи. Моля? Образците на английски. Образците ги има на английски, в английската версия на сайта, където са качени целият пакет документи. Всичко сме превели. Ако кандидатстваме само на английски програми, ще го... Ами, не. Но имаме принципно... Аз ако мога да се включа, че имаме официално изискване в нашия формуляр за кандидатстване да бъдат представени на официалния език в страната български и задължителните на английски. Да. А да се надяваме, че скоро и българския ще стане официалния език, който ще замести английския в Европейския съюз. Сега една тема, която надявам се ще ви бъде интересна. Може ли само за внимание, защото
Имаме точно 5 минути и ще се постарая наистина за 5 минути. И ще направим една почивка. За 5 минути просто Станислава Ташева, нашата колега от артистичния екип, ще ви представи формуляра за бюджета, нещо с което ще се сблъскате по време на писане и ще имате нужда от Станислава тогава. Така че най-добре. Най-добре е да чуете сега какво ще каже. За бюджетите наистина се радвам, че имам някакъв опит в миналото и той е неразривно свързан с дейностите, които ще трябва да осъществите по вашите проекти. Това е едно от нещата, които ще се запитате. Защо всъщност нямаме никакви подробности тук дадени? Виждате ни празни поленца. Ами тъй като това са артистични проекти и програми, които са тясно зависими от вашата идея, от вашата концепция, сме оставили тази възможност вие да определите какви точно ще бъдат тези разходи, свързани с конкретните ви дейности. Ако се чудите как да го структурирате, моя съвет е да се съобразите с обема на дейностите, с мащаба, който искате да реализирате и с времевия график, защото е ясно, че за изпълнение на едногодишен проект ще са нужни определени разходи, за двугодишен проект предполагам двойно повече. Ако мога да направя една такава ремарка, че тъй като произхода на думата бюджет е френска бюджет, което означава портфейл, и една съвременна препратка към Евро 2016, там виждате, че отборната игра е най-резултатна. Затова, моля ви, играйте в отбор, т.е. не забравяйте вашия ключов играч, който е вашия счетоводител или финансовия менеджер. Категориите, които ще кажа сега, сигурно са му безкрайно понятни, лесни и така екселската таблица е доста елементарна. Но той ще има нужда от вас, за да му кажете това, което ви имате като идея, като дейности, как мислите да ги осъществите, екипите, с които трябва да ги осъществите, активи, материали, услуги, които ще ви са нужни, за да ги осъществите. И всичко това трябва да бъде облечено в съответните видове разходи. Ние сме ги разделили условно на административни и програмни разходи, защото това е съвсем приемлива категория. Получихме няколко въпроса в административните разходи на екипа, какво се включва точно. Там имайте предвид, че това са само на административния ви екип, т.е. вашия координатор и вашия финансов менеджер, със сигурност техните възнаграждения трябва да бъдат включени в административните разходи. За тези възнаграждения съответно предвидете и частта от осигуровките, която трябва да се плати за сметка на организацията. Тоест, тук се изисква цялата стойност на разхода за съответния вид труд, като мерни единици може да ползвате човеко-часове, ако е почасова ставката, или пък човеко-месеци, ако искате месечно да им се възнаграждават нещата, може да ги назначите и на трудови и на граждански договори. Това е дадено на една свободна платформа. Ако се питате пък какво е това средно ниво на заплащане, което ние го цитираме в указанията, то може лесно да бъде намерено от сайта на Статистически институт. Там има едни много хубави нива на средногодишни възнаграждения по икономически дейности и ви да откриете в коя дейност точно попадат тези специалисти, с които ще работите. Съвета ми, използвайте тази ставка, но коригирана задължително с коефициенти за инфлация или такива коефициенти, които ще имат отношение за следващите години, защото знаем, че всяка следваща година има някакво увеличение на тези разходи, съвсем нормално. Съответно, ако решите да ги командировате тези хора някъде, хубаво е да се съобразите отново с изискванията. За улеснение сме приложили едно приложение 9, в което са дадени ставките за командировки в чужбина, ако ви искате да изнесете ваша продукция в страна, която не е България, което е пожелателно. И ако използвате възможността да поканите чужди артисти тук в България, използвайте наредбата за командировките в страната. Там има ставки, предполагам ви ги познавате добре. Съответно, дали сме малка възможност за издръжка на офис на проекта да бъде включена, но тя трябва естествено да е съобразена с това каква част представлява вашия проект като обем от цялостната дейност на вашата организация. Дайте някакви разумни пропорции и бази. Като не забравяйте също, че административните разходи имат едно такова ограничение. Те трябва да бъдат до 20% от цялостната стойност на вашия проект. Тоест има някакъв вид критерий, който ще се следи дали се спазва за това ограничение.
Естествено, тук има една табличка, т.е. една колонка, която е посветена на невъзстановимия ДДС. По принцип, ако вие сте една организация, която не е регистрирана по ДДС, а получавате съответните ви разходи с начислено ДДС и вие няма как да си ги възстановите, това е тази колонка, която трябва да попълните с размера на това ДДС. Той се признава за разход и се възстановява от проект. Но ако поради някакви причини вие сте регистрирани и имате право да си приспадате този данъчен кредит, би трябвало да посочите стойностите тук без ДДС и съответно да не посочвате частта на ДДС-то като искане за възстановяване. Дадена е една специална декларация, образец 3, която се попълва още в самото начало, но естествено нормално е в процеса на тези години, които ще реализирате проекта, да се случи така, че да се промени нещо с вашия статут за регистрация по ДДС. Просто в нужния срок, който ние сме дали в указанията, трябва да ни уведомите писмено за това, за да видим как ще процедираме от датата на съответната регистрация, дерегистрация и да се предвиди като корекция на вашия бюджет. Съответно, проектните разходи, те са много по-дадени като широк като обхват. Тук всичко естествено зависи от вида дейности, които вие сте планирали да осъществите. И условно мога да ви дам няколко примера. Това е естествено пак възнаграждените осигуровките за вашия програмен екип. Тоест артистите и всички тези специалисти, които ще направят проучвателни дейности за вас, които ще ви осигурят специфичен капацитет специално за осъществяване на дейностите, не за администриране, те всички трябва да влязат в разходите за труд и възнаграждение и осигуровки в програмната част. Техните командировки, ако те имат съответно предвидени транспортни разходи и дневни, и всякакви проектни консумативи, материали, които ще са ви нужни в рамките на изпълнение на проекта, услуги, които са много специфични. Също така, ако решите конкретно да наемете дадена зала само за ваше събитие, която не е вашия офис, това също попада в тази част. Съответно не възстановим ДДС, разбира се, за всички тези разходи. И стигаме до една категория, която също беше предмет на въпроси. Това са така наречените дълготрайни активи. Дали ще се позволи финансиране на дълготрайни активи или не? Общата концепция е тази. Ако ваши ключови дейности, които ви искате да осъществите, зависят пряко от набавянето на някаква специфична техника и специфичен софтуер, отговорът е да. Но това трябва да бъде специално обосновано. Затова сме предвидили тази форма за техническа спецификация приложение 4, което много подробно показва какъв вид техника ви трябва, съответните параметри, цена и възможност за набавяне от най-възможен икономичен вариант. Сега, има една тънка особеност. Не се допуска финансирането на земя, на сгради и на транспортни средства за сметка на частта, която вие искате от Фондация Пловдив 2019. Но такива разходи вие може да направите по проекта за сметка на вашето собствено финансиране. Ако съответно, разбира се, има една друга опция, ако се стигне до някакво допълнително споразумение за даден актив, който е много специфичен, той може да бъде закупен евентуално от фондацията и да ви бъде предоставен за ползване в рамките на проект. Това също е някакъв предвиден вариант. По отношение на финансови разходи, искам да ви кажа категорично, че те не се поемат от проекта, те са изцяло за ваша сметка, т.е. тези валутни разлики, банкови такси, които ще ви се наложат и лихви, ако вземете кредит, те за съжаление не се покриват от програмния бюджет, защото тук логиката е повече стойност да бъде дадена за дейностите, които са ви по-програмни, по вашите конкретни програмни изпълнения. Също така, вече колежката Гина, мисля, каза, че тези, които са предвидени за изпълнение в културния календар на община Пловдив, няма да могат да бъдат възстановени и от нашия бюджет. Има и специална декларация, която е за двойното финансиране, с която вие декларирате още на етап кандидат, т.е. на етап сключване на договор, че няма да имате осъществяване на двойно финансиране за едни и същи дейности. Тоест, вие може да направите
едни събития и да си кандидатствате към културния календар без проблем, но за тези конкретни събития и дейности и тези конкретни разходи трябва да бъдат само в тази част. Иначе източниците на финансиране. Това е пък откъде идват нашите средства за разходи. В случая ние сме ги разделили. Общия бюджет са исканите средства от Пловдив 2019, включително с невъзстановимия ДДС, и останалата част е осигуреното собствено финансиране, която сме помолили да разбиете по източници. Било ваши партньори, било съответно допълнителни средства от програми или предоставени активи също от ваши съмишленици или спонсори. Хубаво е още на този етап на кандидатстване вие да постигнете една договореност с вашите партньори за съдействие тук. Като вече на етапа сключване на договор ще видите, че там вече много конкретно се казва с точно каква стойност всеки един конкретен партньор може да се включи във вашия бюджет. И така, това, което е важно и което Светлана каза, че собственото финансиране трябва да бъде до 30% от общия бюджет минимум. Но това е един много разумен процент, повярвайте ми. Има много европейски проекти и програми, които имат наистина безумни изисквания за собствено финансиране. Тук мисля, че дори опцията за това пълната част от вашето собствено финансиране да е с нефинансов принос е един прекрасен пример, че се дава възможност да участвате и с доброволен труд, с активи, с техника, с ваш софтуер, който вие вече сте закупили, и е доста разумен критерий при осигуряване на финансирането. Съответно, съобразете ги, отново казвам, с реалния график на осъществяване на дейностите. И има още една мъничка подробност. Не бъркайте бюджета за разходите с така наречения план за парични потоци, в който всъщност си планирате реални постъпления и плащания. Това може да бъде направено само за вашата си организация, да си следи колко средства, кога постъпват, в какви срокове и колко разходвате, докато този план отчита само разходите и съответно източниците на финансиране. Имайте предвид, че за по-малки организации, за любители, за по-непрофесионални сдружения, ние ще дадем допълнителни възможности за включване в програмата ни за Пловдив Европейска столица на културата. Освен това, и вие бихте могли да дадете допълнителни възможности за включване. Тоест, ако имате идея как в рамките на вашия проект, с който кандидатствате пред нас, може да включите вътрешни отворени покани за финансиране на по-малки организации или за привличане на любителски структури, това също ще бъде бонус при самото обсъждане и при оценката на проекта ви. Освен, че ние ще намерим инструменти, които да стимулират и тяхното участие, така и вие, ако имате такива инструменти предвид и можете да ги предвидите в проекта си, да преразпределяте през вътрешна отворена покана средства, които са дошли от Пловдив 2019, това също ще е позитив за вашия проект. След почивката следва следващия етап. След етапа на кандидатстване, одобряване, обсъждане, коментиране, оценяване на проекта, идва етапа за подписване на договор. Документите, които са необходими за подписването на договор, също са качени сред пакета от документи на отворените покани. Като проект от договора е качен за ваша информация. Той ви ориентира какви ще са условията на партньорското ни взаимодействие, как ще работим, какви са сроковете, какви са неустойките, какви са принципите на плащане, но никой няма да очаква от вас вие да си попълните и проектодоговора. Това се случва вече след като проектът ви е оценен и одобрен. Съответните проектни менеджери в фондацията ще се погрижат за това, обменяйки с вас интензивно информация. Важното, добре е да разгледате проектодоговор, ако не сте го сторили вече. Тук до мен е юриста на фондацията, която ще може да отговаря на вашите въпроси след малко, като приключим с презентацията, ако имате такива. Ако не, те вероятно ще възникнат на следващ етап и ще имате възможност да се срещнете и с нея, и с колегите от финансовия отдел, и с нас от артистичния екип, за да може да консултирате това на датите, които споменахме преди малко.
А и не само на датите, както знаете, ние сме постоянно на разположение, но все пак тези дати са дадени за улеснение на всички ни. Освен проекто договора, който, както казах, е за ваша информация, с всичките клаузи и условия по него, сред документите за сключване, които са необходими за сключването му, е също и автобиография на ръководител на проекта, тъй като много вероятно да сте пропуснали в етапа на кандидатстване да сте задали точно на ръководителя автобиография, въпреки че искаме автобиография на етапа на кандидатстване, или нещо се е случило в движение при регистрацията, добре е да на този етап вече да се предостави подробно, като сме дали стандартния евроформуляр за автобиография сред пакета от документи, да се предостави подробна информация на самия ръководител от ваша страна на проекта. Споразумение между бенефициент и партньор. Това е по образец. Задали сме този образец. Има го преведено на български и на английски. Това е вече по-подробно споразумение, което регламентира взаимоотношенията ви с вашите партньори. С какво те участват, какви са техните ангажименти, какви са вашите ангажименти. Нещо, което на нас ни е нужно, за да сме сигурни, че вие влизате наистина сериозно в тези партньорски отношения, а не само заявено като намерение. Подробен график на дейностите е графика, който вече споменах преди малко. Той е изключително ключов и важен, защото той ви определя и плащанията. Той определя междинните отчети, той определя начина, по който вие ще си получавате финансирането. Оставили сме го във вашите ръце. Това е обичайна практика европейска. Решихме да се придържаме към нея, да не ги разделяме плащанията на авансово, междинно, финално, а да се плаща на етап на реализация на проекта. Особено при дългосрочните проекти това е доста по-рационалният подход. Финансова идентификация, това е документ, който се взима от банката по готови техни формуляри и се взима за минути. Аз специално съм го вадила с моя опит в неправителствения сектор, съм го вадила за много бързо, за кратко време, не представлява проблем или някакво затруднение, което може да изпитате при сключването на договора. Имаме и като формуляр, така че може да бъде готов. Има го и като формуляр. Декларация за липса на двойно финансиране, това е този въпрос, който и Гина засегна. Тук вече се иска от вас да се подпишете отговорно за това, че не черпите други ресурси, общински или друг тип публични, така че да се получава двойно финансиране за една и съща дейност, нещо, което се опитваме всячески да избегнем. Сега ще дам думата на Любена Каракихайова, която работи в административния отдел на фондацията, да ви разкаже повече за етапа на първо за как се става плащането на финансирането по проекти и после как става отчитането им. Като искам да направя една оговорка, имаме добро желание да облегчим максимално партньорските организации и бенефициентите си на етап отчитане, така че ако има някакви промени в документацията, поне по отношение на отчитане, промени в формулярите или съкращаване на формулярите, ние качваме обновените версии в сайта ни с коректно изписване на коя дата те са обновени. Да го имате предвид, работим главно в посока на вашето облегчаване. Ако има някакви промени, те са само заради това, за да може да облегчим процедурите. Това е... Сега давам думата на Любенчето. Особено ми е приятно, че имам възможност да се срещна с вас. След като се подпише договора, пристъпваме към следващата крачка. Ще говоря чисто практично. Внасяне на искане за авансово плащане. Искането за авансово плащане представлява 20% от стойността на финансовата помощ. Имаме няколко документа, които са директно свързани с това. Значи в искането за авансово плащане са изброени изчерпателно документите, които вие следва да представите, когато внасяте това искане. И ако нещо, тук върху което искам да фокусирам вниманието, това е запис на заповед. Тази запис на заповед
се внася с всяко искане за плащане. В указанието, което е приложение 20 за авансовото плащане, вие бихте могли да намерите обяснения точно кое, как се попълва, включително и във връзка с попълването на запис на заповед. Следват междинни и окончателни плащания. Не случайно колегите тук обърнаха внимание, че подробният график на дейностите, така както е разписан, сте го разписали вие в проектното предложение и на етап договаряне, от това изцяло ще зависи как ще се извършват тези междинни и съответно окончателното плащане. Давам ви съвсем конкретен пример. Ако сте предвидили по-сериозен разход, още при разписването на бюджета, е добре той да бъде направен сравнително в началото. Вие получавате авансовото плащане, правите си този разход, независимо дали се изразходва целият размер на авансовото плащане или частично, или пък се надхвърля, вие с разходооправдателни документи внасяте искане за междинно плащане и можете да си възстановите тази сума. Тоест, по този начин вие ще имате винаги едни оборотни средства, с които да работите и да си посрещате разходите по проекта. Какво се изисква за междинните и окончателни плащания? Значи, главното условие е те да се направят на базата на действително извършени разходи. Това е основното. Вие си внасяте искане за междинно плащане, внасяте си съответните финансови документи, финансов отчет, опис на платежни документи, декларация по ДДС. Всичко това го има в указанието на бенефициента, оттам можете да си ги извадите тези неща и съответно да си представите всичко необходимо. Финансовият отчет се съпровожда с няколко документа, които ще ви ги изчета. Искане за плащане, формуляр за финансова идентификация, декларация за статута по Закона за ДДС, защото казахме, че в процеса на работа периода е голям, може да се наложи отново, да претърпи някаква промяна регистрацията, така че тя се внася с всяко искане за плащане. Справка за размера на невъзстановимия данък върху добавената стойност и опис на платежни документи. Към всичко това се прилага на хартиен и на електронен носител всички платежни и доказателствени документи, които доказват вашите разходи. Тоест, вие правите копие на документа, заверявате вярно с оригинала и представяте по този начин доказателствения материал. В същото време на електронен носител сканирате оригиналите на документите и също ги представяте заедно с отчет. Какви са основните документи, които следва да представите? Оборотни ведомости, главни книги, аналитични ведомости, трудови и граждански договори, доказателства за сключването, придружителни писма и справки, издадени от НАП, месечни ведомости за изплатени суми, сметки за изплатени суми, отчети за извършена работа, констативни протоколи, платежни нареждания, банкови извлечения. Ако фактурите са платени в брой, съответно да си имат касов бон, да имат разходен ордер. Ако са платени по банков път, съответно платежни нареждания, банкови извлечения и така нататък. Всички платежни нареждания, които касаят осигуровките на екипа, също трябва да бъдат представени, както и за внесени данъци. Друго, командировъчни заповеди, пътни листове, фактури за нощувки, разходни документи за гориво. Фактурите трябва да бъдат внимателно попълнени с всички задължителни реквизити. Количество, единична стойност, обща стойност,
да бъде маркирано в брой или по банков път се извършва плащането. Това за хора, които системно работят в тази сфера, мисля, че не е нещо ново. Фактурите за телефонни сметки, вода, ток. Всичко трябва да бъде доказано, аргументирано със съответните документи. Към финансовия отчет се представя още един много съществен документ. Това е за генерирани приходи по проекта. Както и съответните документи, които доказват размера на тези приходи. Тук искам да отбележа, че става дума за приходи от продадени билети на база цена на билета. Освен това, се прилага към окончателния финансов отчет и справка за закупените дълготрайни материални и нематериални активи. Това е приложение 13. Окончателният описателен и финансов отчет следва да се представи до 2 месеца след срока на проекта. Заедно с окончателния отчет бенефициента попълва искането за окончателно плащане. Прилага се и опис на платежните документи, като той се изготвя, също има бланка приложена, приложение 10. И в този опис на платежните документи, те се попълват пак по пера на бюджета, значи сумарния ред, общо за перото по бюджета, трябва да съвпада с съответния ред в финансовия отчет. Т.е. да има пълна съпоставимост на данните, които подавате. И сега да кажем малко за плащане и възстановяване на средства. Вие разбрахте, че 20% е авансовото плащане, което означава, че авансовото плащане плюс всички междинни плащания следва да бъдат не повече от 80% от финансовата помощ, която ви се предоставя. Тоест за окончателното плащане също сме предвидили да бъде от порядъка на 20%. Размера на сумите все още не можем да го коментираме. Размера на сумите е спрямо проектите ви. Важно. Нека да продължим нататък с документалните. И още нещо да ви обърна внимание, което пропуснах да кажа. Значи при генерираните от проекта приходи се разпределят между бенефициента и фондацията в процентно съотношение, равно на съотношението между размера на финансовата помощ и размера на собствения принос на бенефициента. Това е регламентирано в договора. Тоест, ако фондацията финансира 70% от стойността на проекта, а бенефициента има собствено участие 30%, в същото съотношение ще се разпределят и приходите. Ако има такива. Ако има такива, да, разбира се. А това, че минаваме всички тези допълнителни детайли по документите, е като да тръгнеш пътя за камино и да знаеш колко време ще ти трябва, за да минеш. Тоест, тръгвайки да кандидатствате, вие трябва да знаете, че това ще са необходими стъпки, които вие като водеща организация или като партньорска организация ще трябва да участвате в тях. За това сме отделили времето и детайла да влезете в по-подробно от най-важните неща. Иначе документите, както показах още в самото начало, в папките са повече и ние не минаваме през тях. Но трябва да имате общата рамка, за да знаете дали бихте се чувствали комфортно в нея, за да сме част от онази картина. Дали? И последните думички, досие на проекта. Значи бенефициента трябва да съхранява всички оригинали на документите, включително и тези, които внася при нас, в така нареченото досие на проекта. Досието на проекта се състои също от програмна и финансова част и те трябва да бъдат подредени. Финансовата част следва да бъде подредена по пера на бюджета. Досието се съхранява 3 години след приключване на проекта и
възможно е да бъде направена проверка, изясняване допълнително на някои обстоятелства, така че те трябва да бъдат на разположение при необходимост. То е то устойчивост на проекта. Много благодаря на Любенчето за това описание, което направи и още за това въведение. Подробностите са много, но горе-долу искахме да минем най-общо през условията. Сега има нещо друго, че до сега говорим какво трябва да направите вие, какво трябва да направим ние, какво трябва да направи бенефициента, какво трябва да направи финансиращата страна. Но е важно да се знае и е важно да се каже още тук на това ниво. Знам, че темата е все пак отворените покани, но и в този контекст да напомня, че включването, още включи се този слоган, който сме извадили, включването в програмата на Европейска столица на културата не става само и единствено чрез взимане на финансови средства от Фондация Пловдив 2019. Програмата Европейска столица на културата е кауза обща, която все пак приканва и за друг тип включване. Първо, по отношение на проекти, по отношение на културни инициативи, участието в тази програма може да бъде изцяло от ваша страна, не финансово. Тоест, ако вие имате ваша инициатива, която не е подкрепена от фондацията или от общината, но искате тя да бъде в подкрепа на инициативата на Пловдив Европейска столица на културата, изпратете я към нас, елате да говорим, защото това може да се брандира и съответно вашата инициатива да се комуникира в годината на титлата като част от програмата, при все, че може да е финансирана от някакви други източници или може да бъде изцяло финансирано от вас. Това е един начин за участие също в програмата на Европейска столица на културата. За другия начин за участие и за включване в програмата ще дам думата да ви разкаже Франц Кадири за малко, тъй като развиваме и доброволческа програма. Здравейте! Чува ли са? Да, благодаря за въведението. Ще бъда максимално кратък. Искам да кажа няколко думи за доброволческата програма на Фондация Пловдив 2019 и че като цяло по инициативата Европейска столица на културата доброволчеството е много силно застъпено като участие, като гражданско участие. Мисля, че беше споменато в първата част. Тук може да видите на нашата страница как може да участвате като доброволец. Ако имате приятели, познати, които също биха искали да се включат, могат да се регистрират, точно отнема една минутка. Вие като наши партньори също, ако имате нужда от доброволци, може да се обръщате към нас и ние ще направим всичко възможно да предоставим информацията на доброволците. Да бъдеш доброволец към нас няма никакви възрастови ограничения, полови, расови и всякакви други. Смея да твърда, че на този етап доста добре работим с доброволците ни. В базата ни има над 240 души, които са проявили интерес да бъдат наши доброволци или доброволци към наши партньори, каквито сте и ще бъдете вие. Другото, което искам да кажа, че доброволците не е задължително да бъдат само от България. Доброволците ви могат да бъдат от цяла Европа, от Азия, Африка и откъдето си прецените. Друго, което искам да кажа е, че фондацията е сертифицирана по програма Erasmus+ за Европейска доброволческа служба. Много от вас, които се занимавате с европейски програми, знаете какво представлява програмата Erasmus+. Там се дава възможност на организации от цяла Европа да приемат и да изпращат техни доброволци за краткосрочни и за дългосрочни доброволчески служби, които са от 2 седмици до 3 месеца. Да допълня още. Да кажа, че работим доста успешно с училищата в Пловдив, като сме изключително доволни от работата си с учениците от езикова гимназия Пловдив. И имаме също така Фейсбук страница във Фейсбук, която е Пловдив 2019 доброволци. Всеки може да се присъедини към нея и при необходимост от доброволци може с наша помощ да си публикува там запитването за доброволци. Работим с няколко организации от България, като тепърва мрежата ни ще се развива, така че в общи линии това е което. И тази прекрасна възможност, която има примери не само в България, а и във всички европейски столици,
европейските програми включват доброволци не само от България. Да. Могат да бъдат поканени доброволци и това не е невиждана практика, напротив. Да. Не само от европейските държави, има примери, когато в Европейска столица на културата са пристигали доброволци от Япония, например. Да. Тоест това е нещо, което вие може да предвидите, ако вашите партньори и партньорства са извън рамките на страната и Европейския съюз. Това също е възможност за участие. Много благодаря на Франц и на колегите. Сега отваряме дискусия и възможност за въпроси и отговори от ваша страна. Имам 3 въпроса. Ще бъда кратка. Отзад напред, относно отчетите. Ако кандидатства чужда организация, т.е. не българска, трябва ли да бъдат отчетите също на български? Примерно, нали, не знам с фактурите как би се получило точно, но примерно да кажем, че кандидатстващата организация е от друга държава и тя също респективно трябва да се отчете. Задайте 3 въпроса, те ще запишат. Добре. И ще ви дадат отговори. Следващия въпрос е, могат ли да кандидатстват организации от държави, които не са членки на Европейския съюз? И третия въпрос е свързан с бюджетната рамка, не с цифри. Разбрахме, че няма конкретно ограничение, нали, за размера на сумата, за която се кандидатства. Споменахте за клъстери, конкретно за новите проекти, не тези, които са в апликационната книга. Има 3 срока. Съответно, това ще се отрази ли на бюджетното разпределение? Да кажем, до октомври месец кандидатстват 30 проекта, които примерно може да вземат 70% от размера, нали, който е заложен за нови проекти. Това означава ли, че тези, които ще кандидатстват декември, примерно, може да им дойде, нали, т.е. да не стигне бюджета за тях? И съответно, тъй като са много подобни документите с тези за европейските проекти, а там има разпределение по клъстъри. Госпожа Куюмджиева спомена, че има, нали, по различни пера. Примерно, предвидено ли е разпределение за визуални изкуства, за музика, за нали, съответния бюджет? Да, за жанр, за да имаме представа, нали, съответно, къде най-много ще има отпуснати средства и къде е по-малко и така. Това е, благодаря ви. По първия въпрос, дали отчетите трябва да са на български, страхувам се, че фактурите и отчетите дори от чужди партньори отвън и от чужбина ще трябва да се превеждат на български. Това са изисквания на законодателството в България и друг път се е случвало и се е искало да бъдат преведени на български. Дали не са членки на Европейския съюз държавите? Да, няма проблем за това. Може партньорите да бъдат и от не членки на Европейския съюз. За бюджетната рамка въпросът е сложен, тъй като по тези 2 отворени покани ние искаме да разпределим бюджет, който е програмен на Европейската столица на културата въобще. Става дума за програмния бюджет, който ни е разписан по книга, но не целия, а част от него. Ние не можем да си позволим повече от 10 милиона лева да разпределим по тези 2 отворени покани. Само че на този етап разполагаме с общинския си бюджет, с годишния бюджет. Изрично сме сложили условия, че ще подписваме договори за съответните проекти само при наличие на финансов ресурс в фондацията. Тоест ние не можем да сключим договори с вас през юли и да знаем, че нямаме пари. Нали, не можем, това няма как да стане. Така че докато премине срока, надявам се бюджетните ни на нас условия спрямо от държавата и държавната субсидия, която очакваме да получим, да бъдат изчистени до края на тези отворени покани. Няма опасност проектите, които минат на първа и втора сесия, да изземат целия бюджет в този смисъл и който да отиде с трета сесия. Ще бъдат стартирани от сега минимално количество проекти, които са необходими да заложат някаква база и които можем да обезпечим с наличните си бюджети.
За разпределението по жанрове, навярно ви е направил впечатление, че по принцип книгата и цялата програма не е разпределена по жанрове. Това е едно от най-иновативните неща в тази програма на Пловдив, за това, че се предполага мултижанров подход във всеки един от проектите, във всяка една от концепциите. На този етап за това държим да го задържим това разпределение по клъстери, по-скоро и по платформи. Може би на някакъв етап ще има и някакви жанрови параметри, но не искаме да ги въвеждаме като водещи. Дори като структура, мениджмънта на фундацията е разпределен по платформи, не по жанрове. Във връзка с възможността, която предоставяте, моите въпроси са 3. Къде могат да се видят всички партньорски организации на Пловдив 2019 до момента? Вторият ми въпрос е: кой ще оценява проектите и кандидатите? Какво е съотношението на националното местно жури и международното? И има ли представители на неправителствени организации в журито? Също така има ли възможност, така както процедира Европейската комисия, да при отварянето на проектите и в някои случаи при самото оценяване да има представители по един от участващите страни, които кандидатстват? Те станаха доста повече от 3 въпроси. Това е втория въпрос. Третия въпрос е: как ще гарантирате прозрачност, обективност и коректност при класирането? Благодаря. Това е за сега. Ако имам други въпроси, пак ще. Благодаря. Аз ги преброих 6 въпросите, може и повече да са. Сега ще се опитам да им отговоря. Къде могат да се видят партньорските организации? В апликационната книга на Пловдив. Това са партньорските организации, подкрепили града в етапа на кандидатстване. Но те не са единствените партньорски организации. Както казах, ние се стремим, този кръг вече е по-широк от този, който е изброен. Има някои партньорски организации дори, които по погрешка са били пропуснати в апликационната книга и ги няма там. Но основен ориентир ще добиете оттам. Тепърва вече при фиксирането на тези взаимоотношения партньорски, които имаме с тези отворени покани, тази информация ще бъде публична и на сайта ни. Кой оценява? Жури експертно на този етап, потвърдено участие в журито, това съм аз като артистичен директор на фундацията, плюс Ханс Дитрих Шмидт, втори артистичен директор на фундацията, плюс Надя Гризо, която участвала която е от консултативния екип на Пловдив 2019, още в апликационната фаза, и е участвала в писането на предварителната програма на Пловдив за кандидатстване за титлата. Очаквам потвърждение от още поне 2 члена на журито. Не мога да кажа имената им на този етап. На съотношението на международно и местно жури, предполагам, че ви отговорих на този въпрос, почти 50 към 50 съотношение. 5 трябва да е нечетно числото. Има ли представител на неправителствена организация? Ще ви отговоря, когато получим съответните потвърждения. При отваряне на проектите, какво имате предвид? Да участват всички страни? Какъв смисъл отваряне на проектите? Значи, проектите се изпращат, проектните предложения се изпращат онлайн до фундацията. И първото им отваряне ще се случи от проектните менеджери, които ще ги разпределят в съответните папки. Така че те не се появяват в плик засекретен в фундацията. Те се изпращат онлайн. Само по този начин приемаме проекти. Прозрачност, обективност и коректност. Публикували сме методиката си за оценка с точките. Имате възможност да видите от самото начало на какъв принцип първо ще се точкуват вашите проекти. След това те ще се обсъждат от журито, разбира се, и след това резултатите от оценката на журито ще бъдат публикувани. От тук нататък, разбира се, всеки може да предяви претенции, че едно нещо е коректно или некоректно, но все пак това е обичайната процедура, с която се журират проекти навсякъде. Какъв е процента на промяна между предварителния бюджет и фактическите разходи по пера? Как се взима оферта от 3 организации, когато говорим за авторски хонорар или продукт?
Средностатистическите суми за заплащане само за административния персонал ли важи или за всички хонорари? Благодаря. Благодаря ви. Така, на последния въпрос мога най-бързо да отговоря. Да, това, което ви цитирах за средните нива, ще важи и за програмния екип. Тоест, това е ориентира, който е хубаво да спазвате при правене на плана за възнагражденията. Преди това, само да ми припомните беше малко по-специфичен първият ви въпрос. За допустимост дали може на да има операта, когато се процентно, т.е. предварителни и фактически. Значи, по принцип, вашия предварителен бюджет, той е на ниво кандидатстване. Хубаво е да бъде максимално съобразен с всякакви възможни промени. Т.е. вие заложете това, което очаквате спрямо това, което ви казах, инфлационни промени, евентуални валутни разлики, да ги предвиждате като някакъв индекс, защото е нормално всяка година вашия бюджет, той така или иначе по регламент ще бъде актуализиран. Ще бъде актуализиран, но няма да излиза от основната рамка, която е зададена първоначално. Точно така. Ако трябва да ви се наложи промяна от перо в перо, може би това е вашия въпрос, налага се, разбира се, някакъв такъв в процеса на дейност, някакъв вид преразпределение. В рамките на административни и програмни разходи няма да може да се прави движение между двете пера, между двете групи имам предвид. Но в рамките на перата, които са отделно административни, отделно програмни, ако се види, че наистина една част ви остава, а друга пък има нужда от такъв допълнителен ресурс, това се прави само единствено с писмено заявление и с договаряне с съответната организация, в случая, нали, с екипа, който ще менажира, който ще разглежда вашия проект, след подписване на договора. Тоест това е допълнително споразумение, се прави към вашия договор на база на писменото ви запитване. Благодаря. А за запитването може ли да отговоря, че специално за въпрос за трите оферти, това са за разходи, които не касаят артистичен труд? Вие не може да искате 3 оферти за артистичен хонорар, това е ясно за всички. Да, и там също така сме заложили, Любенка, поправи ме ако греша, мисля, че 2000 лева беше прага за стойност на разход, за който се иска 3 оферти. Това е един добър вариант, за да се покаже конкурентност между различни видове услуги и материали, които бихте ползвали. Благодаря. Един съвсем малък технически въпрос. Ние ще кандидатстваме с 4 проекта, 2 от Европейската организация и 2 от националната, но нашата дата за реализация на проектите са в началото на октомври, т.е. ще участваме в първата покана. И тъй като срока ни е до 7 август, има ли възможност за добавяне на допълнителни партньорски писма? В смисъл такъв ние ще подготвим и ще ви предоставим до 10 за първия срок и в случай, че те са двойно повече или тройно, да добавим тези партньори участници, за да имате по-добра представа. Или може би... Да, има такава възможност. Нали има конкретните партньорски споразумения с условията на вашето партньорство се вече прилагат на ниво подписване на договор, не на ниво кандидатство. Но реално от 10 юли до 7 август има по-малко от 4 месеца. За предварителна дата, но има такава възможност да добавите. Ако нямате допълнителни въпроси, които да са изникнали на базата на това, което чухте, ви благодарим изключително много за вниманието и за отношението и ви чакаме. Продължават имейла за въпроси и отговори, продължава да е активен. Тоест, ако междувременно имате невъзможност да дойдете на консултациите, ползвайте имейла. Благодарим ви.